Знаете ли, какой оксимурон? Това е съчетание от думи, които имат противоположно значение. Например, ангели от ада, примерно. Как можем да управляваме знанието? Има няколко дефиниции. Според които управлението на знанието е нещо, което е ориентирано към фирмите. Целта на управлението на знанието е да се помогне на фирмите да работят по-добре. Една от нещата, които са свързани с управлението на знанието, е да се изпълняват всички 10 принципа за управление на знанието, които вече споменах. И един от първите, които започват да работят тази насока, е Дейвън Порт. Той казва, че това е процес на улавяне, разпространение и ефективно използване на знанието. APQC е една американска фирма за управление на качеството. Те публикуват книга миналата година за управление на качеството. И тук имаме дефинициите от тази книга. Това е систематичен опит за позволяване да се позволи на информацията и знанието да расте, да тече и да създава стойност. Друг аспект, как фирмите го правят и как се осигурява информацията много фирмите. Например, вземем пример Boeing. Ползите от управлението на знанието са следните. Осигурява се ефективно решаване на проблеми чрез осигуряване на знанието, необходимо за решаване на проблема. Това управление осигурява разбиране, базирано на предишно знание, на предишен опит. Управлението на знанието осигурява двигателя за изпълнение на всички дейности, които са свързани с самото знание. Това е създаването, улавянето на знанието, съхранението, всичко, което е свързано с знанието. То помага да се защитава интелектуалната собственост. Ако се спомняте, една от качествата, от свойствата на знанието е, че то може да изтича. Ние трябва да го запазим. То добавя до нашата конкурентна интелигентност и знания и увеличава възможностите и гъвкавостта при вземане на решения. Тук това е от HP, от Хюлет Пакърт. Удовлетвореността на клиента е основен приоритет. Инженерът трябва да удовлетвори исканията на клиентите. И всяка година се провежда състезание или конкурс, който се нарича MAKE. Това е предприятие за знание. Това означава, че предприятие, чието управление на знанието е много високо развито, на много висока степен. Това е един глобален конкурс. Ще видим какви са критериите, чрез които, въз основа на които се тестват, се изпитват предприятията. Първият критерий е създаване на култура в предприятието, която се задвижва от знанието. Културата е толкова важна, тази култура, че трябва да отделим специално време, за да говорим само за културата на знанието. Вторият критерий е да се изграждат служители, работници, които работят в областта на знанието, под ръководството на ръководството. Това е много важно. Следващият критерий е каква е тежестта на иновациите в предприятието. Как предприятието максимизира и извлича максималното от
интелектуалния капитал, който има. Това означава как предприятието се учи. Още веднъж ще чуете цяла реч за ученето, което се осъществява в рамките на организациите. Създаване на сътрудничество и среда на обмен на знания, на споделяне на знания. Това означава, че трябва да разберем, че споделянето на знанието в рамките на организацията и предприятието е много важно. Трябва да се създаде организация на учене и да се доставя стойност въз основа на знанията и компетентността на клиентите. Последните две са доста сходни. И още веднъж ще подчертая според Боинг, защо това е важно за нас? Първото, на първото ще отделим известна част от времето, как да запазим експертизата в организацията, след като експертът се напусне. Как да запазим знанието и експертизата? Как да се създаде такава непрекъснатост и приемственост на знанието? Вторият важен момент е как да споделяме най-добри практики. Това означава, че ако работя по някакъв въпрос и намеря начин как да я извършвам по-добре, как да я върша по-бързо и по-ефективно, трябва да покажем на другите как да работят също по-добре и да помогнем и на околните да работят по същия начин. Трябва да споделим нашите знания. И накрая трябва да, за да се избегне повторно изобретяване, както казваме, да не откриваме отново топлата вода. Какво означава да се извършва повторно изобретяване? Ако сте решили вече даден проблем, например нещо много простичко, създали сте алгоритъм за матрици, за обратни матрици, и ако фирмата работи в областта на софтуера, с математика, този алгоритъм за обръщане на матрици ще го прилагате и на други места. И ако се наложи всеки един от слушателите да изобретява този алгоритъм, това ще бъде просто загуба на време. Затова не трябва да се губи това изобретение, това знание, за да не се губи времето на фирмата. Извинявам се, че не можем да видите добре последния ред, който е написан тук, от този американски център за качество, ACQC. Тук се казва, че 1 милион евро за проект, допълнителна работа на много известна фирма, наречена Fluor, стотици милиони долари, Schlumberger, милиона евро за споделяне на експертиза. Това не са просто излишни знания. Всичко това се трансформира в пари. Затова това знание е важно да се запази вътре в фирмите, а не да излета и да се губи.